на 137 години от Съединението на България. От най-красивите български празници, един от празниците, който вдъхновява и дава пример за силата на българщината и днес. Днес отчитаме и героичната победа пред Петра. Крепостта, която беше направена уж непревземаема, но българските герои не знаеха, че тя е непревземаема, отигаха и изгониха румънските части от там. И опазиха Северна Добруджа. Опазиха Добруджа и всичките й части. За съжаление, днес акта на съединението не е завършен. Днес ние честваме частичното съединение, което събра княжество България и Източна Румелия. Но има още 8 дела, за да бъде цел. Ние днес помним Северна Добруджа, помним Западните покрайнини, помним Македония, помним Беломорието. И няма да ги забравим, ще продължим да се борим за тях. Възраждане Варна кани всички свои съмишленици на това, където малки и големи рисуват и се забавляват. Здравейте! Честит празник на всички! Съединението на България на 6 септември 1885 година е един акт символичен на обединението на една част от българските земи. Възраждане ще работи за това всички български земи да бъдат обединени в една държава България. Съединението е символ и знак, когато българите ние не се съобразяваме с мнението на великите сили, как ние успяваме да обединим нашата територия, нашите усилия, нашите сили, нашите братя. И Възраждане, пак казвам, няма да спре да работи, докато всички български територии не бъдат обединени под името на България. Да живее България! Честит празник! Може да видите частите символично описваме картата на Велика България и я показваме на малки и големи. Северна Добруджа, Западните покрайнини, Болката на всички българи, Македония, Източна Тракия. България отново ще бъде цяла, когато я обединим в една безкрайна, силна и неделима културна общност. България днес е от Варна до Тараклия, от Охрид до Чикаго, от Лозенград до Ковантри. Българите са в целия свят. Това е един огромен актив, който ние днес трябва да ползваме. Един актив, който днес ще направи България силна, независима и развиваща се държава. Когато една шепа измислени политици ни обясняват, че България била малка, че от нея нищо не зависело, че това е нещо, което просто трябва да се примирим, ние трябва да им кажем, че днес България е силна, днес България е велика. Просто трябва да започнем да мислим по този начин. Трябва да започнем да мислим като победители, като хора, които нямат ограничения и които могат да победят всички и всичко. От всички нас зависи България отново да бъде силна, независима и просперираща държава. Време е да мислим като победители, да мислим като хора, които покоряваха народи, като хора, които просвещаваха народи. Защото от Цариград до всички краища на света културата идваше от България. България е един от основателите на европейската цивилизация. България е стожер на християнството. България е стожер на православието. България е стожер на духовността, на просветата, на културата. Ние сме народа, който създаде азбуката, на която пишат и четат 300 милиона човека в света. Културните постижения на народа ни са безгранични и такива трябва да бъдат отново. Не бива да забравяме силата на духовното наследство, което получаваме, и такова трябва да предадем на предците си. От всички нас зависи народът ни отново да бъде силен, независим и проспериращ. Днес България в сегашните си граници е средна европейска държава. Държава, която може да произвежда, да създава, да изнася прекрасни стоки и да завладява пазари. За съжаление, България в момента е превърната в точно обратното на българския национален идеал. Но на днешния светъл празник ние трябва да се фокусираме върху бъдещето, върху развитието.
Всички знаем, всички виждаме разрухата около нас, но възрожденците никога не са се примирявали с падението, никога не са се примирявали с благото, в което са живеели и те. Те са живеели дори по-зле от нас днес. Затова ние се вдъхновяваме от техния пример, не откриваме топлата вода, а с силата на българската духовност, силата на българското единство ще направим отново така, че България да бъде фактор в Европа и хегемон на Балканите. Забележете, хора, най-високият връх на Балканите, връх Муцала, е наш. Той е български. Там отиват ежедневно, буквално, особено сега в началото на есенния сезон, отиват много туристи, които отиват, качват се и се радват на най-високото място на Балканите. Гърция знаем, че се опита да направи изкуствено връх Олимп по-висок, но няма как да стане. Не сега си ти, що не гасне. Няма по-голяма сила от хората, които се борят за правда. Това правят възрожденците от 19 век насам, това правим и ние. Пожелавам ви приятен празник, приятен, красив, хубав слънчев ден, времения за възраждане. Съединението продължава. Честит празник!